През студените месеци прекарваме повече време от дома, което значително може да увеличи разходите за електроенергия. Най-често срещаният аргумент е, че климатика е най-големият източник на разходи, но това може да се дължи на редица фактори. Тип система. Една от причините, поради която разходите за електроенергия могат да бъдат високи, е неправилният избор на тип система. Необходимо е да се вземат предвид специфичните характеристики на помещението. Второ, енергиен клас. В стремежа си да изберем най-евтината система се игнорира енергийния клас. Той оказва значително влияние върху енергийната ефективност на системата. Евтината система може да излезе много по-скъпо в бъдеще. 3. Температура. Един от най-елементарните фактори, които често не се вземат под внимание. Неправилната температура в помещението води до дискомфорт и също така значително повишава месечните разходи за електричество. Вземайки в предвид само тези 3 фактора, ще може да намалите разходите за електроенергия, както и да извлечете максимална ефективност от системата. За още полезни съвети и информация последвайте страницата ACVent.